Запознай се с Metro Companion. Новото приложение на Metro, с което можеш да държиш твоята Metro карта винаги под ръка. И дори да я споделяш с приятел. Да не изпускаш нищо от списъка си и от актуалните ни промоции. Да получаваш дигитални фактури и да си следиш бонус точките, които ти дават страхотни отстъпки за страхотни продукти. Като тези. Свали приложението и пазарувай. С Metro Companion. Имаме го.